Виж, аз се придвижвам, да. Не знам какво ми става, но не всеки го може. Някога да ви се е струвало, че се движите без да мърдате? О, тате, слез от костенурката. Ей, Костенурко, ти май ме измами. Защо баща ми трябва винаги да става за смях? Как ще погледна другите в очите? И аз не гледам никого, но не си крие лицето. Не мислех, че е важно за теб, сине. Ще видиш, ще го сторя, ще го сторя. Тате, остави ме на мира. Само дръж под око стареца си. Я, кой бил тук? Дано не се сърдиш, че кацнах. При теб? Може на теб да ти е неприятно, Тъпчо? Как ще се дразнят? Аз съм голям. Времето е приятно напоследък. Да, обичам приятното време. Особено пък, ако грее и слънце. Той не подозира, че тези закачки са за да приспя бдителността му. Той не подозира, че схващам какво е наумил. Изобщо не подозира. Той не се изсеща, че щом го убедя, че сме не в безопасност, ще го грабна и отнеса у дома на масата за вечеря. А той не се изсеща, че си има работа с бълващо огън водно конче. Бълващо огън ли? Кого опитваш да заблудиш, хлапе? Бълващо огън? Как ли пък не? И очакваш да ти повярвам?